Здравейте, приятели! Аз съм Симона и в днешното видео ще направя клипче "Пригответе се с мен за есента". В това клипче съдържа 5 козметични продукта, един аутфит, едно облекло и една книга. Също така видеото е с колаб с невероятната Ники от канала Ади Бранева. Линк към нейното видео ще има до описанието. Проверяйте описанието. Там ще са и Инстаграма и Снапчата на Ники. И да, тя е уникална и нека да започваме с клипчето. Извинявам се, ако стане малко късо. И да, първо започвам с книгата. Тя е ето тази на Джим Бентън, "Скъпо тъпо дневниче". Да се престорим, че това не се е случило. Така се казва книгата номер 1 и на издателска къща Хермес. Ето така изглежда книгата. Тя е първата е розова. Струва 7,94 и 95. Аз съм на 61 страница. И това ми е книгоразделителя. Аз си го украсих. Така. Тази книга има 7 глави, мисля. Не 7 глави, 7 такива книги. Тази 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мисля, че 6 има. И тази книга е разделена на седмици. Ето вторник 17, сряда 18 и така нататък. Тази книга има 109 страници. И да, много хубава. Разказва се за Джейми Кели. Това момиче, което... много интересна книгата. Купете си я. Наистина заслужава си. Ето така изглежда, да поразгледаме. Да. И сега да преминем към козметичните неща. Само да кажа, че днес сме 14 септември и искам да честитя рождения ден на XOXO Яна. Яна, честит рожден ден, да си живее здраво и всичко най-хубаво. И tada, утре сме на училище. Не мога да повярвам колко бързо мина ваканцията. Tada. Започвам с продуктите. Първият продукт е ето този лак на Golden Rose от серията WOW. Той е номер 64. Извинявам се, че говоря глупости. И tada, много хубав есенен цвят. Вижте, бордо цвят, кестеняво, леко червено, винена нотка. Много е хубав. И да, съм с ето този. Той ще мине за първо учебен ден за утре. Но ще си го изтрия. Този е уникат. Следващото нещо е това балсамче за устни на марката Стенержаубер. Не знам точно как се произнася. Тя е марка на DM. Това балсамче за устни е уникално. Ето такъв бордо цвят, червено, мирише на черешки и е страхотно за есента, защото придава лек бордо цвят. Следва една пудра на Reverse Beauty and Care Blush Mineral Pure. Тази пудра ето това е номерът ти. Партийен номер, където пише. Страхотна е пудрата. Сега ще отворя. Пудрата има страхотен есенен цвят. Да, не фокусирам, но ми се доверете. Страхотен цвят има и на мен лично много ми харесва тази пудра. Следващото нещо е този дезодорант на Bio от серията Candy Love. Уникален аромат. Става за лятото е повече става, ама става и за есента.
Уникален аромат. Забравих балея за мъничко. И сега съм на този. Уникален е просто. И последното нещо е слънцезащитния крем на Биодерма 50+ фактор, който е като фондютен и е страхотен за есента, за цвета, не за друго. Това ви го показвам. Да, това бяха есеншалите. Да преминем към аутфита. Ето го аутфита, късоклинче с блузка с дантела отдолу. Двете неща са от Waikiki, много ми харесват. И да, хора, това беше клипчето. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре. Абонирайте за канала ми. Също така се абонирайте за канала на Ники. Линк към нейното видео ще има долу в описанието. Тя е уникална. Помогнете да събере 100 абоната. И да, погледнете описанието и да, обичам ви, целувам ви и прегръщам ви и да, чао!